Парламентарни избори 2014. Предизборна хроника. Политическа партия ГЕРБ стартира предизборната си кампания в Русе с обръщение към жителите от областта. В него се казва, че началото на всяка предизборна кампания обикновено започва с гръмки популистки обещания от различни партии за отмяна на данъци, ряза кръст на пенсии и заплати и най-вече спечелване на доверието на гражданите за 4 годишен управленски мандат. ГЕРБ не предлага магически формули за забогатяване на всеки, нито подхранва илюзиите, че веднага в България животът ще се преобрази по този или онзи държавен или социален модел, се казва в обръщението, и припомнят постигнатото по време на тяхното управление в национален и регионален план. ГЕРБ е гарант за стабилността на държавата и добрите практики трябва да бъдат продължени, заявяват кандидатите за народни представители от ГЕРБ в 19-ти многомандатен избирателен район Русе. Утре, 6 септември, водача на листата на коалиция БСП Лява България, професор Христо Балоев, както и останалите кандидати за народни представители, ще участват в церемонията по случай Денят на Съединението на България на паметника на свободата. Доцент, доктор на науките Любомир Владимиров, водач на листата на политическа партия Атака Русе, се срещна с представители от квартал Родина е нова в града. Освен за тежките социални проблеми, доцент Владимиров бе сигнализиран и за наболелия проблем с преминаващата през квартала железопътна линия, на която няколко пъти в годината стават инциденти и загиват русенци. Доцент Владимиров се ангажира, че националистите ще обезопасят ЖП линията и по този начин ще запазят живота и здравето на невинните. Паралелно с това ще се инициират необходимите законодателни промени за обезопасяване на ЖП линиите в гъстонаселените райони и дори премахването им или пренасочване на трафика по заобиколни маршрути. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2014.